Трансплантацията на стволови клетки беше темата на семинар в Медицинския университет Варна. Той беше организиран по проекта TransTEM, по който работят специалисти от научно-изследователския институт на университета. Изключително ми е приятно да застана пред вас и да ви поздравя за начина, по който се развива проекта TransTEM. Знаете, че в предходните десетилетия страдахме непрекъснато от липса на средства за наука. Сега се намираме според мен в още по-предизвикателен период. Това е период, в който има средства за наука, но ние трябва да се ги защитим, вземем, оползотворим и да създадем научен продукт. Много важна страна, на която много държи университета и Министерство на образованието и всички, е това да се развива клиничната практика. Всичко, каквото правим, колеги, в нашата особена дисциплина е в полза на пациентите и за подобряване на грижите за тях. Аз мисля, че ние имаме уникална позиция тук, защото трябва да докажем колко много ни бива и как можем да се развиваме за напред, тъй като все още в националното пространство се говори, че в момента не се извършва и никъде не се прави трансплантация на стволови клетки. На семинара присъстваха както специалисти от трансплантационни центрове в София и Пловдив, така и хематолози от други градове, в които не се правят трансплантации, но може да се срещнат с такива пациенти след лечението им с стволови клетки. Обсъдени бяха. Възможно проведение съвместных изследований. Възможностите за провеждане на съвместни изследвания, за взаимно ползване на лабораториите, трябва да се разбираме и говорим на един език. Затова, заедно с теоретичните лекции, по-голямо внимание тук обърнахме на разбора на болните, но не кои да е болни, а на тези, които сега са в клиниките, където има реални въпроси, където няма ясни решения. Обменяме експертно мнение, как мисли един, как мисли друг, поставяме въпросите пред аудиторията. Радвам се, че бях поканена да участвам в такава интересна конференция с обмен на мнения, с обсъждане на много варианти в лечението, такива, които сега се появяват и които е интересно да обсъдим с колегите. Всяка една среща в областта на трансплантациите с колеги от тази област е изключително полезна, защото споделяме опита си от реалната клинична практика. Нещо, което е изключително интересно. Разбира се, е базирано и на теория, но това, което всеки един от нас е видял, опита му е от изключително голямо значение. Семинарът се проведе със съдействието на Българското медицинско сдружение по хематология, а участниците си обещаха да се срещнат отново.